Добър ден, здравейте и добре дошли. Аз съм Елто Драйв, днес е понеделник и е време да си поговорим за правилата за спиране, престой, паркиране и принудително спиране. Ако тези неща са ви полезни, не забравяйте да ударите палец нагоре, да се абонирате, да натиснете камбанката, за да получите известие за следващият епизод и ако искате, можете да споделите и видеото с приятели. Долу пък в описанието ще намерите малко линкове. Там ще има линк към вторият ни канал тук в YouTube, както и линк към канала в Twitch, където понеделник, сряда и петък от 16.30 си говорим за правилата за безопасно за движение по пътищата. Така наречената теория за категория B. В описанието ще има линк и към каналът ни в Discord, където пък 24 часа можете да задавате въпроси, свързани с безопасността на движението. И ще намерите и линк към Facebook страничката ни, който желая може да ни последва и там. Предлагам ви да започваме с днешната тема. Малко определение. Какво представлява спирането за престой, какво представлява паркирането, принудителното спиране и самото понятие спиране. Започваме с принудителното спиране. Ясно ни е, има ли такова, то е настъпило заради някаква повреда по превозното средство. Понятието спиране за престой е кратковременно спиране за слизане, качване на пътник или извършване на товаро-разтоварна дейност в присъствието на водача. Понятието спиране пък означава превеждане на автомобилът в покой. Когато спирате, нито сте длъжни да гасите двигателя, нито трябва да пускаме аварийни светлини, нито да дърпаме ръчна спирачка. С други думи, спирате на знак стоп, спирате на червен сигнал на светофара, на жп прелез без бариери и така нататък, и така нататък. Всичко останало, различно от тези три неща, е паркиране. С други думи, спирам на спирката на градския транспорт. Стоя се в автомобила и чакам някой да се появи. Докато чакам този някой да се появи, това чакане се води за паркиране. Без значение дали сме пуснали аварийните светлини на автомобила или не, докато чакате, сте паркирали. В момента, в който този някой се появи и почне да отваря вратата и да се качва в автомобила, от паркиране минаваме в престой. И след това, когато се качи, вече потегляме, това е ясно. Нещо, което е, не знам защо така прието между водачите, спираме някъде, пускаме аварийните светлини, това означава, че сме спрели за престой. Понятието аварийни светлини идва от думичката авария. Тоест, те трябва да се използват само и единствено при авария и когато искате да предупредите останалите за някаква опасност на пътното за движение. И за нищо друго. Така че, колеги, водачи, пускайте си аварийните само при необходимост. Не, аз спирам тук, е така за малко, оставям колата на аварийни, всичко е точно, не, не. По този начин сте паркирали, ако е било забранено паркирането, идват и ви пишат глобите. И нямате право да се сърдите на никой. Какви са правилата за престой и паркиране извън населените места? По възможност спирайте изцяло извън платното за движение. По този начин са разрешени и престой и паркиране. Понеже не навсякъде е възможно превозното средство да излезе изцяло извън платното, тогава се разрешава спиране възможно най-вдясно на пътното платно. Сега, какво ще рече най-вдясно на пътното платно? Ако има вариант половината автомобил да е извън платното за движение, другата половина да е тук. Нали? Уточнявам, това е най-вдясно на пътното платно. Банкетите, тротуарите влизаха в пътното платно. Да, ако няма как да излезем извън платното за движение, се разрешава спиране най-вдясно на пътното платно, като трябва да се обозначим превозното средство като препятствие, дали ще е с аварийна светлина, дали ще е с триъгълник, кое, кога и как се поставя, ще се говорим малко по-късно, но това спиране е разрешено само за престой. Паркиране по този начин извън населените места е забранено. Паркирането само извън път. Когато влезем в населено място, имаме два варианта. Вариант номер едно, двупосочна улица. Тук превозните средства се спират възможно най-вдясно на платното за движение, по посока на движението,
успоредно на оста на пътя, както са показани двата автомобила на картинка. На въпроса има ли разлика между двупосочни и еднопосочни улици, отговорът ми относно паркиране абсолютно никак. При паркирането на еднопосочна улица пак по същият начин. Най-вдясно на платното за движение, по посока на движението, успоредно на оста на пътя. Разликата идва в престоя. На еднопосочна улица се разрешава спиране за престой от лявата страна, ако не пречите на движението. Уточнявам престой. Паркиране отляво е забранено. Без значение дали говорим за еднопосочни или за двупосочни улици, паркирането отляво е забранено. В населените места тук-таме се допуска и спиране върху тротуара. Казвам тук-таме, защото за да бъде разрешено качването на тротуара, то трябва да бъде сигнализирано по някакъв начин. Какъв ще бъде начина? Сега се отваряме едно Street View, за да ви покажа реално как точно се сигнализира качването на тротуара. Къде ми изчезна мишока? Ето го. Така, отиваме на улица Витуша, София. Ето тук. Искам да обърнете внимание. Ето ви знак, който ви казва. Можете да се качите с двете гуми на тротуара. Двете предни, двете задни, както на вас е удобно, но това качване е разрешено. Знакът ми го указва. Другият вариант е пътна маркировка, нарисувана върху тротуара. Ето я. Тук се вижда място за един автомобил. Тук място за още един автомобил и така нататък по цялото продължение на улица. Имате ли някое от тези две указания? Нямате проблем, можете да се качвате на тротуара, ако автомобилът ви отговаря на един други две условия. Първото, той трябва да бъде с допустима максимална маса до 2 тона и половина. Просто ако е по-тежък, почва да разрушава настилката и съответно става неприятно за пешеходците. Именно поради тази причина по-тежки автомобили нямат право да се качват на тротуара, даже при наличието на знаци или маркировки. Второто условие. Разстоянието между автомобила и края на мястото, където могат да минават пешеходци, да е не по-малко от 2 метра. Сега, там пише сграда, аз обаче ви казвам до края на мястото, където могат да минават пешеходци. Защо? Връщаме се обратно тук на тази картинка. Еми тук няма сграда. Има ограда. Нали? Идеята. От колчето до оградата поне 2 метра, за да могат да минават пешеходци. Какви са ни задълженията на нас като водачи, когато паркираме? Ние трябва да вземем абсолютно всички необходими мерки, така че превозното средство да не може да потегли само. Какви са тези абсолютно всички необходими мерки? Първо, завъртаме волана по посока на тротуара, така че ако евентуално автомобилът реши да потегля на някъде, да се подпре в бордюра и да спре. След това гасите двигателя и включвате или на първа, или на задна предавка. Кога на първа, кога на задна? Сега имайте предвид, че предавката трябва да бъде обратна на евентуалната посока на потегляне на автомобила. Тоест, спускаме наклон, автомобилът евентуално би спринал да се спуска надолу, а пред предавката трябва да бъде задна. Качваме наклон, автомобилът би тръгнал назад, предавката трябва да бъде първа. Сега, ще кажете, да, ама тя предавката не осигурява ли движение на автомобила? Отговорът е да, при работещ двигател тя прави точно това. Идеята е, че при загасен двигател предавката играе роля на допълнителна спирачка. И ако и това не помогне автомобила да стои на едно място, дърпате ръчна спирачка. По този начин сте сигурни, че ще се намерите автомобила там, където сте го оставили. Нали, пак изключваме факта, било е забранено паркирането, имало е знак, че дигат автомобилите с паяк, дошъл паяка, вдигнал колата, това е едно на ръка. Но с автомобилът сам няма да се премести. Когато на мястото е определено със знак или маркировка начина на паркиране, то тогава водачите са длъжни да се спазват указанията. Гледате се маркировката, гледате се знака, както е нарисувано, така паркира. Принудителното спиране и как трябва да се обозначават превозните средства. Отново излизаме извън населените места.
По възможност, отново, спирайте извън платното за движение. Спрете ли извън платното за движение, не сте длъжни да се обозначава. Когато обаче спирането извън платното за движение е невъзможно, спирате най-вдясно на пътното платно и се обозначавате като препятствие. Как става това обозначаване? През деня или светлоотразителен триъгълник на 30 метра зад превозното средство или включения аварийна светлина. Едно от двете, което вие си харесате, но задължително трябва да има сигнализация. През нощта е при намалена видимост, освен триъгълникът или аварийните, и задължително включени габаритни светлини. Когато си говорихме за правилата за движение по автомагистрала, ви казах, че този светлоотразителен триъгълник, разстоянието на което се поставя зад превозното средство е различно и то се определя от ограничението максималното на скоростта. С други думи, ако скоростта като ограничение е над 90 км в час, триъгълникът е на 100 м. Ако е до 90 км в час, то тогава триъгълникът е на 30 метра зад превозното средство. В населените места при повреда превозното средство може да остане и на платното за движение. И пак трябва да бъде обозначено по същият начин. През деня или аварийна светлина, или триъгълник на 30 метра. През нощта е при намалена видимост, отново с включени габаритни светлини. Имайте предвид, че ако на мястото са забранени престоите паркирането с пътен знак, то там нямате право да оставате даже и при повреда. На въпроса добре ли ние какво ще направим в тази ситуация, отговора опитвате се да преместите превозното средство по най-бързият начин. Ако можете да го избутате, бутайте. Ако не, викайте някой да помага или пътна помощ. Ако дойде да ви се кара полицая, защото колата стои там като е забранено, казвате ми, сори, ама не мога да се избутам сам, елате да помагате, вярвайте ми, няма да ви откажат. Преди отварянето на вратите, водачът и пътниците са длъжни да се убедят, че с тяхното отваряне няма да създадат опасност за останалите участници в движението и за себе си. Всеки път, преди да си отворите врата, без значение колко време сте стоели в автомобила, без значение колко време никой не бил минал покрай вас. Първо погледнете, има ли други автомобили, няма ли които да се движат, ако има ги изчакайте и след това отваряйте вратата. Децата до 12 години задължително слизат по вратата, която е от страната на тротуара. Обърнете внимание, не казвам лява, не казвам дясна. Вратата, която е от страната на тротуара. От тук натам започваме да си говорим за местата, където са забранени престоите паркиране. На тези места няма да търсите знаци, няма да търсите да се чудите може или не може, просто запомнете. Там, където превозното средство създава опасност или е пречка за движението. И престой, и паркиране са забранени. Пример за такова място в средата на улицата. На място, където превозното средство закрива пътен знак или сигнал на светофар. Също, престой, паркиране са забранени. Да, виждаме някакво светофарче тук горе, виждаме някакъв знак, който ми казва с колко коловоза е прелеза, ама дали е са толкова, дали отдолу няма още една чертичка, за да ми каже, че прелеза е с два или повече коловоза, защото аз го виждам, че е с повече. Така е забранено. До престояващо или паркирано превозно средство от страната на движение спрямо това превозно средство. С други думи, на червеният автомобил тук, който е на аварийни светлини, му е забранено да се пъхне тук на празното място, тъй като синят след това няма как да излезе. Не коментираме дали синят въобще има право да се качва на тротуара или не, но даже и да е в нарушение, нямате право да го затваряте. В тунели, подлези, надлези, мостове, стеснени участъци от пътя и в участъците с ограничена видимост, отново и престой, и паркиране са забранени. Върху трамвайни и железопътни линии или в опасна близост до тях, по същият начин. Тук се съмнявам някой да иска да се остави така автомобила, ама сме длъжни да го кажем. Не може да паркирате на релса. Върху пешеходна пътека
и на разстояние по-малко от 5 метра преди нея. Сега, аз казвам пешеходна, вие винаги разберете, освен пешеходна и велосипедна, но нито на едната, нито на другата, нито веднага преди тях можете да паркирате. За разлика от червеният автомобил горе. Той вече е след велосипедната пътека, по този начин не ограничаваме видимостта към пътеката, спиране там е разрешено. Върху пътеката, на по-малко от 5 метра преди нея, е забранено. Когато си говорим за кръстовища, освен на 5 метра преди, престой и паркиране са забранени на 5 метра след кръстовището. Една картинка, доста често срещаща се в кръстовище. Там питат правилно ли е спрян за престой, правилно ли е паркиран товарният автомобил. Един път отговорът е да, един път отговорът е не. Какво е правилното? Престой и паркиране са забранени върху платното за движение, след знак, който забранява изпреварването, или маркировка, която забранява пресичането й. Когато разстоянието между превозното средство и маркировката е по-малко от 3 метра. Ако това разстояние е по-голямо от 3 метра, нямате проблем, спирайте. За престой, паркирането казахме задължително извън път. Ако знакът го няма, ако маркировката е прекъсната, така може за престой. Ако автомобилът е изцяло извън платното за движение, може и престой, и паркиране. Не ме интересува тогава нито знак, нито нищо. Пак казвам, камионът е изцяло извън пътя, всичко е разрешено. Сега, каква е идеята тук и защо е забранено, ако разстоянието е по-малко? Защото знакът забранява изпреварване или маркировката забранява пресичането. Ако зад вас идва друг автомобил и спрете по този начин, когато това разстояние е по-малко от 3 метра, тези, които идват зад вас, трябва да ви изпреварят, да ви заобиколят или да пресекат непрекъсната маркировка и да извършат нарушение. Това е причината, поради която не можете да спирате. Сега, когато в листовките не е указано какво е това разстояние, винаги го приемате, че то е по-малко от 3 метра. Защо? Защото има едно неписано правило, пътната лента трябва да бъде широка, точно толкова, 3 метра. Когато нямаме допълнително указание, щом автомобилът е тук, от тук до тук като са 3, от тук до тук ще са по-малко. Върху пътна лента, предназначена за движение на определен вид превозни средства. Било обозначена с знак или с маркировка, спиране за престой, паркиране там също са забранени. Бус ленти, лента за бавно движещи се, ако има такива, велоалея, престой, паркиране там са забранени. От тук на там паркирането остава забранено, но спирането за престой става разрешено. Престой е разрешен пред входовете на паркове, училища, театри, кина, както и на други места, където влизат и излизат превозни средства или пешеходци. Сега, уточнявам престой, т.е. спирате, някой отваря вратата, слиза, качва се и вие потегляте, е окей. Спирате, чакате 10 минути някой да дойде, е паркиране и е забранено. Същото се отнася и за спирането пред входовете на паркинги, гаражи, жилищни сгради, когато това затруднява достъпа до тях. Престой може, паркиране не. На спирките на градския транспорт. Темичката за спирките го коментирахме. Там може спиране само за слизане и качване на пътник. Престой и то ограничен престой. Тоест, товарно-разтоварна дейност, малко по-рано казахме, че също се води като спиране за престой, но такова нещо на спирките на градския транспорт е забранено. Там само за слизане и качване на пътници. И последното място, на което престоят е разрешен, на паркирането е забранено, е на местата, които са определени за паркиране на инвалиди. С това се приключихме темичката днес. Надявам се да ви е била полезна, да сте научили някои неща. Ако е така, палец нагоре, абонирайте се и натиснете камбанката, за да получите известия за следващият епизод. Общо взето, от тази седмица правим малка промяна. Лекциите, тези видеята в понеделник, излизат в 12. Видеото в четвъртък излиза малко по-късно, 16:30. Така че, четвъртък, 16:30, епизод номер 1 от следващата ни поредица.
А и тя, оставам изненада. Аз бях Елто Драйв, благодаря ви, че и днес бяхте с мен.